Здравейте, YouTube. Това е моят втори епизод. Днеска ще снимаме синглплеер, както казах в миналия епизод. Така, опции. Ми качи си клипа, ти след 2 минути почваш да... Аз и двата ще ги кача на един път, бе, човек. Ами така да направим. Как ще ги качиш и двата на един? Лесно. Охо, вижте колко добре сме оборудвани. Вижте ме, почти full iron. Без надгръбник. Бърках. Не трябваше да правя лара от така. Защото ми се бъгва чънковете, като направя така обикновено работа. Трябва да напиша някакъв сист. Например така. Я ми напиши тая команда, дето ще ми се спавни филм без крачки. Ето. Мерси. Окей, в момента не знам къде е селото. Къде трябва да го напиша? Ами къде ти искаш да ти е сида, разбираш ли? Да, където аз направих оня. Просто сида къде ти там пишеш, чакай сега на къде да тръгна. За всеки случай само. Сида. Аз ще тръгна да търся село. Не знам дали ще намеря. Тръгвам на прав път само. Е така. Виждам крави. Моето е асада и... защо пак не спавна такъв урод, И няма никъде си. Гадост. Извинете, че се езиках така. О, село на вилиджери! Yes, да. Някакъв пак имаше хора на ръката ми, така да се каже. Просто би. Ето го селото на вилиджери. Дали е голямо, не знам. Две къщички има. Кладенче. Той винаги трябва да има, де. Една фермичка. И една голяма кола. Малко вилиджери, но както и да е. Сега ще ми се създаде от ония път. Защо? Вижте каква ми е бъга на Майнкрафт. Вижте. Глед. О, поне в едната къщичка. Човек, как си създаваш тези светове? На мен ми се създава чисто прав. Брат, ти го правиш на онзи терен, как се каже, на плоския терен. Прави си го. Чай сега нямам врата, човек. Къде е врата? На плоския терен. Ти го махне да не е на плоските. Ето и пак става по същия. Тъпи вилиджери, откъде излизате, бе? Къде е врата? Аз ти мога да си направя един нормален уръм. Маля, къде им е вратата на тия хора? Хоп, пирам. Оп. Здрасти. Какво даваш? Часовник за 10 емералд. Леле, трябва да събираме емералд. Опа, лагнаме. Не знам защо така. Не. Аз съм на 4 пъси. Тук съм в къщичка с букшелфове. Аз ще се заселя тук, айде. Да отидем да съберем. И най-сетне, къде е това село, бе? Няма никъде. Бъгна мишката явно, това ще от мен. Няма да е много дълъг. Това само малко се развие. И ще спирам. Той клип ще е към 5 минути. Той мой не знам колко ще е, защото просто почна на сървайвъл. Защото в миналия епизод спряха сървър, рестартираха го. Да, че след 2 минути качи още един. Да, и аз качвам точно след 2 минути още един клип. Да, Сега тук малко ще потрепим прасета. Нали, бе? Мале. Добре, сега ще съберем малко дърво. Аз събирам малко дърво за необходимите материали. Просто аз ще качвам на сървайвъл и в сървъри. Аз ще кача сигурно клип след 2 дена. Защото не искам да казвам ден хежи. Аз през седмицата може да не качвам, защото съм на училище, а не имаме и матури. Той моите минаха. Затова почнах да снимам. Да, твоите минаха от моите са на 21. Да, вие заради нас ще почувате, заради... Не. Мамка. Аз мразя съм 7 клас, човек, искам пак да съм в 6. Като да направим, че си почнал по-рано годината. Почнах да, по-рано, но... Защото, брат, пак има матури, пък миналата година ние почувахме заради 7 клас, пак сега вие и 8 клас ще почувате заради нас. Много хора ще почуват заради нас.
Какъв 8 клас е то училището до 7? Не, имам предвид 8 клас също ще почиват. Училището има и 8 клас, да знаеш. Добре. Значи още една година ще бъдем заедно. Аз наистина няма съм местя. Отказах се съм местя. И мой съм мести в Хаско, ще прибя. Какво прави Хаско? Само да се преместиш, ще убия. Някой вика да се премести във Васил Левски, защото там имало изобразителна паралелка. Да, това е вярно. Това е вярно, ама цигани, брат. Той братовчет пи цигани ли е, бе? Абе, не говоря за братчет, човек. Просто в половината там са цигани. Да. Щото да изкажеш ли, що ходят там? Щото дадат всичко почти безплатно. Блокчета, лищчета, тетрадки, химикали, почти безплатно всичко. И това за циганите, как да го кажа, така да намажат. Да се намажат гъди. С хартия. Това ще бъде от мен, няма да е много дълъг епизод, съжалявам за което. Всъщност, чакайте малко. Малко ще покупая. Докато не ми се щупи кирката и не съм намерил. Айде да спирам епизода. Молете се да спирам епизода. Гледайте какъв ръбин. Намеря ръбин ли, бе? Ай. Що не ми изцепи нищо, е? О, овца, чом да я убия. Така. Опа, вижте какво намерихме. Айрон. Намеря айрон. Май не трябваше да слизаме тук. И бихме го. Вижте, намерихме айрон. И той Аз бих овца. О, много овце. Фу, супер, зима. Сега ще си направя една килка и ще справя епизод. Защото не искам да се бъгнем. Аз не искам поне 2 клипа изтрих, където чак да записвам на Survival, защото нещо не се получиха хубаво. Ние след малко ще излизаме навънка. Може да ви кажем, че сме в най-шибания град. Димитровград. Той мисля, че Born God и Freedom са от Димитровград. Поне така съм чувал. Те са пичове, обаче не снимат, защото двете са големи. Те са към 18-19 вече. Както виждате, вижте колко айрон. Ще мога да си направя 3 кирки. Той има много хора. Аз си... Нали в Лига, в League of Legends, има един човек на 20 години, човек и играе Лига. Да, че Лига е готина игра, обаче и аз искам да игра, обаче... Не знам за какво на компютъра ти не ти тръгва, както на мен не ми тръгват някои модове, X-Ray и тия неща. Да, ти го си пуснеш X-Ray, то струва ще видиш на всякъде кристали. Ма човек, аз даже не мога да изтегля X-Ray, камо ли да го пусна? Видите ли, ако си стеглите X-Ray и си го пуснете в това... как му беше името, в Dragon's Craft, няма... Ще виждате само бъгнати уроди. Да, наистина. Навсякъде, диаманти и такова. Аз съм пък се оказва Dirty, Stone, такива неща. Някои не са фалшиви все пак. Някои работи не са много фалшиви. Чакай, крата. Сега изкарвам към 30 време. Аз чакам карта да сме. 31. Много бягат кравите, бе, човек, и мишката малко ми е бъгната, не мога ги уча все пак. Ела, ма, много бързо ми върви мишката на мен, много бързо се позига. Да, и на мен е така, аз и сега ще трябва да си лесна помпа. Трябва да скупя нова подложка аз. Трябва да убия кратя, маля трябва да ям шумба. Значи сега, събираме малко да опечем айрон. Ще се направя една кирка. Човек, кравата ми запецна в нещо като... Не запецна, ми остана в ъгъл, така да се каже. Така малко да събера хем той, той, оной, кой. Така... Тук ще се опечем малко. Хора, ако сте го чули това, съжалявам. Просто няма начин
родителите ми да ми кажат нещо тъпо. Шиването ти баба да ти каже. Да, каза ми, че ще отива да спи. Вау, не го знаех. Не знам защо възрастните хора имат нужда да почуват на обяд. Мозъка им е вече дърт, сигурно не разбират от нищо. Баба ми, странни хората, както и да е. Да не почваме нова тема. Аз почнах нова тема. Че почна, но аз не. За баба ти. Ще е дърт. Баба ми е стара, обаче не ходи от бастун, това ми е много чудно. Да, наистина, баба ти е към 80. Да, към 80 годишна, пък не ходи от бастун. Така, човек, аз спалнах в селото, бе, първата къща букшелфове. Ти поне си в село, аз не мога найда никога. Чай сега, аз трябва да се опитам да спална яйце. Ето вижда, че съм на едно буче, затова първо взе да си тук първи. Давайте. Лайк. И нищо не стана. Гадос. Нищо не стана. Така. Бързо да се направя една кирка, за да мога да направя печка. Имам 14 айрон. Това е добро нещо. Да, не се на добро е. Аз трябва да побързам да взема кабелстон да от някъде. Стана ми една пържа, защото бях на едно буче и трябва. О, забравих да видя какво има в честа. О, аз имам печки даже тук. Не трябва да ходя за печки. Какво има в честа? Чакай, Виледжър, изчакай, махни се. Опа, Махни се, съм приятелю. забрала да О, айрон нагръдник. И айрон панталонки. И едно купче. Да. Кой. Аз винаги първо си направя заради вас меч. И тъй. Айрон меч, айрон наградник и айрон каска. И така ще приключа епизода. За да се кефа. Аз ще ида да се направя легло. Ой. Аз ще да се направя легло, ще махна малко от тук. Бъвти. Моли. Виж какъв е неточен. Пак. Да не умря. Не. Но може би ще умра. Така, къде да поставя леглото? Окей, бе, ще го поставим. Така ще го поставим набързо. Лягаме да спим. Докато не са дошли някакви чудовища. Така се каже. Окей, колко бързо стана? Ето, за 2 секунди. Хоп. Заспахме и станахме. Тъй. При тебе вечер ли? Заспах и станах. За 2 секунди стана. Ето, вижте, още айрон даже намирам. Дори за цял сет, че ми стигна даже. Не знам, хора. Сега ще ви покажа. Ето така. Аз даже пред хората си направя цял айрон сет и меч. Ето този текчър пак, или така да кажа, Life 128 на 81 май беше, ми беше от Майнкрафта, като се изтеглих и тя с дефул текчър пака ми бяха в едно в Майнкрафта. Не знам по какъв начин това бък ли е, какво е, но това седеше там, не съм го теглил от интернет. Не знам. Но иначе аз Както имам виждате, текчър вижте, 18 айрон, там горе имам 14. Това доста ли? Добре си е, но не знам защо винаги Адаш ми запецва Майнкрафта, когато сменям текчър пак, защото може би е тежък или какво. Ще да хапна малко храна. Така, наядахме се. Още печем. Аз докато се чай сложа още малко дърво. Ще ми свърши. Както виждате се стъмнява, затова трябва да побързам. А сега ще търся кабелстон на някъде. Ето тук има. Да го обера малко за да се направя печка или някакви необходими материали. Аз нямам кабел. И ще умра и сега през нощта. Моето селце е малко мъничко, но пак е селце. Те поне имаш сел. Аз съм живея в равин. Пак става, може да намериш някаква мина. Там ако слезнеш мината, Да, може да... нещо колко имам, бе. 11 айрон, 12. Ето сега пред вас ще си направя една каска. И сега един надгръбник. Аз го намеря. И надгръбник. Аз го намеря злато, така се каже наречения голд. Ще си направя моята любима бойня, която ме кефи. Ето, вижте ме колко съм фун. Даже имам забучена стрела. Сега ще си направя един меч и ще приключа този епизод. Аз още няма да го приключвам, ще снимам още мъничко. Докато събера малко кабел, да се направи някои необходими материали, хора. Добре, И ще приключим клипа. И след няколко дена пак ще добре, снимаме. чек се. Това беше от мен. Дано да ви е харесало.
Абонирайте се за мен, лайкайте клипа, коментирайте, оценявайте и чао. Абе. Аз съм готов. Аз не. Аз събирам кол в момента. И един клип е. Слава. Защото може би е по-маничък. Хо, как щях да падна. Лагна. 24 минути. Се снимам. Ладно. Да? Аз първо снимах в сървъра. Yes. Най-сетне мога да снимам на дълго. Айде, аз ще го качвам. Окей. Кажете ми, хора, как може с Fraps да си направя паузи, защото не разбирам от Fraps. Моля ви, обяснете ми. Аз съм питал в някой момент. Обяснете ми, моля ви се, как да направя пауза с Minecraft, защото за първи път снимам, нали, с Fraps и не знам как да правя пауза. То и аз не знам. Поне имам вече 24 минутен клип. Аз се радвам. Айде, аз го качвам и ще се качи точно след... След? Ало? Прекъсна ми я даш, може би ще спре интернета, хора. Не знам какво се случва, но както и да е. Аз имам пак за кабелство. А за да знаеш, прекъсваш ми, може да ми спира интернета. Събираме още малко кабел. О, още кол. Има и лава. Окей. Ако намеря по-нататък айрон, така ще мога да събера... О, мога ги разделя и да направя обсидиан. Аз наистина намерих доста. Завърших с айрон каска, айрон надгръбник и един айрон меч с кръстосах. Браво. Аз събирам още малко кол да се направя някои неща и ще свършвам клипа. 24 минути за мен е добре всъщност. Поне вече няма да снимам по 10-15 минути. Мерси, че ми помогна. С кое? Ами нали ти ми каза как да не ми става на части? Да, без нищо. Така, сега в момента купая още. Искам да събера още малко. Да станат поне 30, айде. И ще спирам с кабел, отивам да си ги направя. И ще приключвам клипа. Аз може би чак другата събота и неделя, хора, ще кача. Защото ми предстоят матури. Ти може да го пуснеш да се качи. Да. Защото един Флапа Бум, дето поне аз много харесвам неговите клипове. И той снима клип и го качва примерно за един ден, защото нали той прави такива клиповете. Да. Бавен му. Компютъра? Бил му бавен компютъра, да. И му се качвал за един ден. Нали той каза, че ще отива в Турция, той отишъл в Турция и на следващия ден той се е качил клипа. Хубаво е компа да не ти е бавен, защото просто лагва по някакъв път, така се каже. Ние след малко ще излизаме, като гледам, че... Въй! По-намерим. Въй, човек, 42 фрейма. Вау. Аз в момента ще се правя материалите. Ай, ще направим първо кирка, защото може да ми потрябва. Така една кирчица. Но нямам пръчки. Вау, как така? Ай, ще направим. Аз ще си гледам клипа, мамка му! Какво направи? Паднах. Къде? What the fuck, чекай, бърках как се прави меч. Сложих ми кабел. Един на Iron Sword. Къде ще ме е легвото? Това ми е чудно. Ето тук. Е така, точно до прозорчето. Окей, хора. Махни са вилиджър, къш. Айде, разкарай се, приятел, моля се. Еде! Гати, бутащи са вилиджър. Но са бутат тия вилиджър, човек. Дразнат ме така. Тъпнуфри. Така. Аз влезнах в сървъра. Вау, какъв гранал тук е спалнал. Не знам как да си махна едно нещо. Юзик! Сега е момента да ви напомня да се абонирате за мене, да ми дадете лайк. И сега ще спрям след малко клипа.
Спомням да спря. Твоя. И... чуйте. Че сложа панталонките? Не, ще си ги сложа в честа. Да, по-хубаво. На втори левел съм. Така да сложа панталонките, наградника в честа. Да събера... Искам да го махна след това. Моля се. Намерих кръмък, така се каже на български. Чуйте само. Къде отиде тъпия вилиджър, бе, да свърша клипа с него? Ела, мой стари приятелю. И... това беше от мен. Надявам се да ви е харесал клипа. Абонирайте се, харесвайте и предлагайте какво да снимам. И чао!